Тема достатъчно силно. Така, значи, това направо да започнем към презентацията. Това е байк на Google, който снима снимки в улиците. А това е моето студио в Лондон. Това е една от снимките, които всъщност на Google Map може да видите. И тук става въпрос за градове, за транспортни средства. И това примерно в Азия, където много малки, значи малкото нещо прави големи неща. Както виждате, това малко камионче, което е до кръста ми само, е пренесло всички тези камъни. Това колело е носи всички тези, тези бокс неща. Тук е това е в Лондон и както виждаме, има една мода, която е секси на пазар. И хората там решават, че трябва с колата ние да се ходи на пазар. И това е логично и ясно, защото това е по-лесният вариант. И решението е всъщност ние да направим неща, които да могат хем да са практични и удобни за хората и да не ги ограничават. В смисъл да има просто потребност и не е от екологична гледна точка да се ограничаваме ние. Понеже сме си мързеливи, поне аз така обичам да всичко да ни е удобно. И съвта ми тук, примерно, това е концепция за едно колело, което багажника му се разгъва и може да се използва хем за като нормално колело, хем за нещо, което да пренася всичките възможни покупки или когато да си вземете някакви мебели, да пренасяте телевизори, може да сложите, защото всъщност събира 150 литра и 50 кг. Значи може да карате и деца вътре, и както си решите, каквото решите. Това е моя тест персона, която е и моята приятелка и партньор. Хубаво е, че аз не съм в биологичния бизнес. Тя може да тества без да има опасност за живота. Надявам се. И тук, както виждате, по този начин се разгъва целият багажник и може да се слагат всякакви неща, които решите. В тази функция си е като нормално колело и може да се движи из трафика, без да има значение дали има задръстване или не. И функционира на принципа на колелото. Всъщност това е разгънат вариант. Като естествено има и батерия в него и когато ви свърши батерията, може да използвате педалите. И в случая може естествено да се смени и багажникът, може да се сложи примерно на седалки, може да се... Да. Това е всъщност резултата, това е цената на този проект. Тоест един хаос, който прилича на автоморка с велосипедни части, а това е моят щупен крак след 3 месеца, слава Богу, точно накрая. Така че успях да завърша проекта. И всяко нещо си има цена всъщност тези всички прототипи, които се правят. Тук виждате точно какъв случай, когато аз още не съм да направя този крайния прототип. И тук се мъча да си представя как ви ще изглежда. И много такива прототипи просто ги щупил, понеже си помислих съвсем в началото, че с много тънки и фитни части може да се размина. Така, това е едно нещо, което ми направи впечатление. Значи, когато се развива нов продукт, винаги се гледа на соката. И в случая това нещо е абсолютно абсурдно, но този човек много си вярва. И се победи всеки, че ако си отстрани и настрани караш колелото е по-добре, отколкото ако е в конвенционалния случай. Тук има също едни безмислени решения, които даже част от тях са патентовани, вие знаете цените на патента. Просто хората са си повярвали и са експериментирали. Естествено, това е пълен абсурд, понеже това нещо не може да функционира, хората просто няма да си го купят. Това са неща, които са произведени и обаче не са успели. Тоест, примерно, тук има кола на син коляр, това е колело, което също той прави. Той инвестира всичките пари, които е направил с компютри. И много хубави неща, обаче, примерно колата от 80 години и не е едно функционирала комерциално. Значи това също трябва да се мисли. Кой ти е клиент, всъщност, кой в крайния случай, крайния сметка плаща за тези продукти. И тук виждате два варианта на клиенти. Едните бяха от полицаите и трябва да си купи този мотоциклет.
това е също едно решение на британски дизайн. Не знам дали на всеки ще се хареса, аз не съм толкова голям, а мен най-голям пол. Но японците го купуват и правят много успешен модел най-горе в лява. Като имат и нещо като факт стрим от 80-те години, което не е успяло. Това е китайско решение на паев мотоциклет. Значи, това е възможно, всичко е възможно в дизайна, т.е. това нещо го виждате директно направено и функционира. Това са за малките лички, където няма достатъчно пространство. В случая виждате нещо, което има моето колело, примерно функция, но проблема тук е, че това е по-дълго от кола. Значи, когато го паркирате, ще вземете повече място от една лека кола. И не може никъде да го сложите, понеже няма как да се сгъне или да се прибере. И в случая с това колело вие спечелите хем велосипед, хем нещо, което може да пренасете, защото това е всъщност бъдещето функциите на utility, дали ще е колело или всякакви други неща. Дизайна, според мен, е в функцията и в практичността на всеки един продукт. Ами, благодаря ви за вниманието.